Здравейте, аз съм Ана. И аз като вас съм много притеснена за тази учебна година, защото тепърва започвам да опознавам това училище, моите учители и класа ми. Надявам се всички да имате прекрасна учебна година, да направите нови приятелства, да сте здрави и да се чувствате добре в СМГ. Пожелавам и на учителите да са здрави и надявам се някой ден да се гордеят с нас. Да си СМГ-ец не е лесно, но е гордост и чест. Ако думата ученик можеше да се степенува, то СМГ-ец би била нейната превъзходна степен. Това са думи на бивши възпитаници на училището, чието праг ние, петокласниците, пристъпваме днес с радост и трепетно вълнение. Изпълнили сме с надежда, че в следващите години най-доброто училище в България ще бъде наш втори дом. Дом, в който ще създадем много нови приятелства и ще имаме безброй добри примери за подражание. Вярваме, че тук ние ще покорим много върхове и с гордост ще попълним колекцията на успеха с нови купи и медали от състезания и олимпиади. Първата крачка вече е направена. Преминахме през неуморното решаване на тонове задачи по време на подготвителните курсове. Благодарение на солидната подготовка от нашите учители и безрезервната подкрепа от родителите ни, днес ние гордо можем да кажем, че преборихме конкуренцията и вече сме част от магията в СМГ. Това едновременно ни радва, но и ни задължава да бъдем достойни представители на нашето училище. Тук ще се научим да бъдем точни не само в сметките и изчисленията, но и в отношенията помежду ни. Годините, които ни предстоят, ще порастем не само на височина, но и като хора. И ще докажем, че сме заслужили титлата СМГ-ец. А днес просто сме щастливи, че сме тук и че най-доброто предстои. Честит празник СМГ-ци! Здрава, успешна и присъствена да е новата учебна година!